Здравейте, казвам се Кирил Йоев и в това видео за WebSEO.com ще поговоря за едно много полезно свойство в CSS, което се нарича Box Sizing. Box Sizing-ът позволява на дизайнерите да вмъкнат паддингът и рамката в самата широчина и височина на елемента. Може би ви звучи сложно, но то е много проста концепция, но много мощна. И сега ще обясня и ще покажа защо това е така. Като за целта съм си създал предварително един най-обикновен HTML документ, като в него сега ще направя два дива. Първият ще има ID no box и някакво съдържание. А вторият див ще има ID Box Sizing. Сега остава да затворя дива и да си направя стилизация в CSS-а, като за целта в рамките на head, на главата, ще си напиша следното нещо. И ще си направя стилизация на дивовете, като no box ще има рамка 1 пиксел, солидна червена. Широчината на no box ще бъде 300 пиксела. Височината му ще бъде 180 пиксела. И елемента ще има padding, който ще бъде 20 пиксела. Нашият втори div Box Sizing за момента ще взема същите параметри, но това, с което ще се отличава, е цвета на неговата рамка, като рамката ще бъде синя. След като съм записал документа, остава да го отворя в браузъра, ще го погледна в Safari и така. Ето какво получихме. Имаме някакво съдържание в първия div, имаме и втория div, но защо рамките не се показват? Сега ще проверя. Защото не съм написал border. Записвам, връщам се на браузера, обновявам и ето сега можем да видим по-добре. Това е нашият първи div, а това е втория div. Да видим сега какво се получава. Ние сме казали в нашия код, че широчината на нашите елементи ще бъде 300 пиксела. Обаче това, което виждаме в браузера, не са 300 пиксела, повече са. Защото браузърът отделно е изчислил и този падинг, който ние сме поставили. Понеже сме казали от всички страни да има падинг по 20 пиксела, това означава, че браузърът отляво ще сложи 20 пиксела. И стават 300 плюс 20, 320 за широчината. Обаче браузърът ще сложи 20 пиксела и отясно. 320 плюс 20 стават 340. В момента нашата широчина ще бъде малко над 340 пиксела, защото браузърът изчислява и рамката. По същия начин и с височината на елемента. Ние сме казали, че тази височина ще бъде 180 пиксела. Обаче, отгоре добавяме още 20 пиксела. И става 180 плюс 20, става 200. Обаче, отдолу също добавяме 20 пиксела. И става 200 плюс 20, 220. И няколко пиксела от рамката. Но да речем, че грубо казано височината ще бъде 220 пиксела. Да, обаче как можем да направим така, че нашият елемент да има винаги широчина от 300 пиксела и винаги да има височина от 180 пиксела, без значение какъв е неговия падинг и каква е рамката му. Как можем да направим това? Ами, то е много просто.
И става последния начин. Ще го демонстрира само на втория див, за да видите огромната разлика. Ще напиша следното нещо. Box sizing border box. Записвам. Връщам се на браузера. Обновявам. И вижте как широчината и височината на елемента веднага паднаха. Защото браузърът по друг начин изчисли размерите на елемента. Браузърът събра в себе си в тази широчина и в тази височина, които ние сме му дали, падингите, както и размера на рамката. И това е много, много мощна концепция, която наистина, както казах в началото, дава огромна гъвкавост на дизайнерите. Обаче има един проблем с нея и тя е, че не е напълно съвместима във всички браузъри. Ако искаме да имаме съвместимост навсякъде, например, да речем в Mozilla Firefox, това нещо да сработва напълно, трябва да напишем следното нещо и то е Moz Box Sizing Border Box. За да сработи това нещо в Safari, трябва да напишем следното. WebKit Box Sizing Border Box. Това е. С написването на тези два реда код си решаваме огромни проблеми с съвместимостта. А иначе по подразбиране, Box Sizing работи в Internet Explorer от версия 8.0 нагоре, както и в Opera от версия 9.5 нагоре. Това беше за Box Sizing. Благодаря ви за гледането и до нови срещи!